Здравейте! Аз съм Павел Антонов и съм редактор и съучредител на мрежата Bluelink. Добре дошли в поредното живо интервю, което реализираме през нашият електронен сайт и журнал за журналистика в обществен интерес Евромектан. Темата днес е гореща и е свързана с бушуващата в почти непосредствена близост на България война в Украйна, енергийната сигурност и заплахата от военните действия, конкретно свързана с ядрените електроцентрали и използването на изкопаеми горива. Наш събеседник е Тодор Тодоров. Той е, освен съучредител на Bluelink, и координатор на по-енергийни, енергийна сигурност и енергиен преход в организациите за земята и BankWatch. Преди седмица Тодор Тодоров публикува една много, бих казал, твърда по своя език статия, анализ в страницата на за земята. Заглавието на този анализ е енергиен преход без Газпром и без нова енергийна мощност. Ще се опитаме с него да разберем причините, фактите и така изводите, които той прави. Може би да започнем най-напред с едно изясняване на фактите. Аз, докато го правим, ще се опитам да пусна и видео, но в момента и особено преди, може би, две седмици, заплахата от военните действия в Украйна достигна до 5-те ядрени електроцентрали, по-конкретно 2 от тях. Всъщност, кои са обезпокоителните факти в момента? Обезпокоително е, че бяха достигнати първо самото окупиране на атомна централа или на хранилище, както е в случая с Чернобил, хранилище за радиоактивни отпадъци и отработено ядрено гориво, изключително опасно воденето на военни действия в такива места. В Чернобил опасността беше, като хранилище на радиоактивни отпадъци, че беше прекъснато електрозахранването и там минаха на резервните генератори, като опасността от когато няма захранване, не може да се наблюдава, не може да се контролира и да се реагира при някои изменения, които настъпват в самото хранилище, което трябва непрекъснато да бъде контролирано, по-специално за охлаждането. Всъщност, именно проблема с охлаждането е причина за една от най-големите катастрофи ядрени. Това е в Маяк, в бившия Съветски съюз, 57-ма година, когато става взрив именно поради повреда в електрическата система. И това е най-голямата екологична катастрофа след Чернобил и Фукушима. Тоест силата е огромна, заредяването е на стотици километри. Аз сега показвам кадри не от Маяк, а от украинските централи, които бяха фактически застрашени. Да, те не бяха, те са застрашени. Защото, продължават да са застрашени, да. Защото са окупирани, а Чернобил е окупиран и 20 и няколко дни, всъщност, мисля, че наскоро, след 25-я ден, се позволи на персонала, който там е бил практически заложник, той като терористи държат заложници. А персонала, който работи в хранилището, не е можело да бъде сменян. Не са допускани смените да се извършват. По този начин тия хора са държани свръхуморени 25 дни без смяна на работа. Дни, денонощия по-точно. А другата централа, която е окупирана, също е изключително в голяма опасност, защото това е най-голямата всъщност централа в Европа. С 6 Запорожие, където има 6 реактора по 1000 мегавата. И по принцип централите не са строени за да се воюва в тях, така че те имат, реакторите имат защита от преки попадения, както да речем, ако падне самолет или снаряд, но
както се оказва от доста време, всъщност уязвимостта е с енергийните системи на снабдяването с електричество, които всъщност не позволяват извършването на голяма част от дейностите. И това е всъщност тази война и окупирането на централите, което всъщност той изглежда като терористичен акт, държат ги в, като заплаха, защото когато си в окупирал централата, се предполага, че другата страна няма да стреля по теб, няма да, да използва артилерия заради това да запази централата, но във война не можеш да имаш гаранция за как се развиват военните действия и кой ще бъде притиснат от някакви обстоятелства, за да може да се възползва от тази ситуация. И по тази причина един много така мит, който още от студената война битуваше в България и в Съветския съюз, че рухна, че не може да има, не се водят войни там, където има ядрени централи. Ми водят да, това щях да кажа, това всъщност трябва много да ни обезпокоява нас, тъй като ние десетилетия наред слушаме, че едва ли не най-голямата гаранция за сигурността ни е да си имаме централи и голямата съпротива срещу тяхното затваряне. Обаче ето сега излиза, че в война всъщност това централите не само не ти помагат да се чувстваш по-сигурен, а напротив, чувстваш се много по-уязвим. По-уязвими, да. Точно така. И затова с такава тревога всякакви новини за военните действия винаги по-често започват и с това какво се случва в централите, как, там имат ли електричество, нямат ли, какви повреди има и как се сменя персонал, което иначе не ни интересува по принцип. Добре, какъв е извода сега, който може да се направи в тази ситуация? Аз сега ще пусна малко кадри да си припомним Чернобил. Нашето поколение си го спомня и живяхме го. Младите хора може би са го гледали и по Netflix, но това е една страшно, бих казал, жива рана в тъканта на, в паметта на хората за това как едно неотговорно управление може да подложи на риск здравето им. Тъй като ние си спомняме това, какъв извод може да си направим за съвременността в момента? За съжаление, и на младите хора им беше припомнена опасността от Чернобил, защото във връзка с войната в Украина, само движението на тежките верижни машини на военните, на руските военни в региона на ядреното хранилище, на радиоактивните отпадъци, веднага се вдигна радиацията. Не се вдигна стократно, нали, както беше преди, но веднага само движението върху повърхностния слой, което предизвика паника. Веднага започнаха сведения, търсения на информация. Знаете, в Европа веднага започнаха да се обявяват новините за радиационния фон в различните страни, включително и в България. Така че и на младите хора им беше припомнена тази опасност, пак казвам, само от движението на тежки машини. Така че това е изключително обезпокоително тук да продължава да се говори за нова ядрена мощност сега в този момент и да изобщо да не мислят за алтернативи, при положение, че има алтернативи вече и че тази война всъщност показа уязвимостта на ядрените централи и опасността, която носят за населението на огромни площи до тях. И по тази причина на мен ми се иска, и ние започнахме такъв дебат, затова и съм заглавил статията «Енергиен преход без нови ядрени мощности и Газпром», защото показва се отново, че когато се разчита на ядрени централи на газ, т.е. на изкопаеми източници на енергия, винаги си много уязвим от различни обстоятелства. Да речеме, при Фукушима обвинихме природата, цунамито, при Чернобил човешка грешка, сега казваме, че войната, но всъщност във всички тия ситуации проблемът е, че имаш ядрена централа, която уязвими, която е огромна опасност за населението. И когато нямаш такъв източник на производство на енергия, тогава нямаш и тази опасност. Много е така лесен отговора.
И специално за България, ако говорим, има алтернативи и не само за ядрената енергия, не само за Газпром, защото ако говорим за освобождаване от изкопаеми горива, ние трябва да говорим за освобождаване изобщо от газ и въглища. И това, което ми прави впечатление, е, че сега се говори за освобождаване от Газпром, включително на ниво Европейски съюз, и те прилагат един счетоводен принцип, т.е. ние ще се освободим от Газпром в следващите 7 години, което е изключително дълъг период, и те искат да заменят идеята на Европейската комисия за сега, да заменят руския газ с газ от Катар, от Алжир, от втечнен газ от Щатите и така. Тоест заменят се един газ с друг, което не изобщо не прави. Точно така, това преди дни може да си спомнят зрителите ни, по BTV излезе един от директорите на Булгаргаз и под заглавие как ще се справим с зависимостта от Русия, надълго и широко обясни как ще внесем от другаде газ. Нали? Да. Тоест, това изглежда недостатъчно радикално. То очевидно, че тези хора си пазят, не се вика, хляба и бизнеса. Ама какво всъщност препоръчвате вие и къде са убедителните аргументи за наличието на реални други алтернативи? Да, и за да не се налага след години, дай си Боже, да обясняваме къде има взривени газопроводи, както сега говорим за... Има и газопроводи в... Мисля, че повече от 6 газопровода в Украина бяха взривени. За да не говорим и за това, отново да се чудим... под каква воля на геополитика някъде нещо е спряно от изкопаеми горива и поради какви конфликти, трябва изобщо да премахнем зависимостта от изкопаеми горива. И това е изключително сега подходящ момент всъщност да се ускори зелената сделка, да се ускори енергийния преход в посока към, ако говорим за България, още с по-голяма сила, посока към увеличаване на енергийната ефективност и децентрализацията на производството на електроенергия. Това е изключително важно и това ни освобождава от всичките тия притеснения, геополитика, натиск, войни и така нататък. И също много е важно отделните домакинства да имат достъп да произвеждат електроенергия, да я продават и енергийните кооперативи. Всъщност това е решението. Само при добро изпълнение на енергоефективни мерки се намаляват между 30 и 40% от изразходването на енергията. И видях на няколко пъти в различни медии заглавия как това войната щяла да спре зелената сделка. Според мен е точно обратното трябва да се случи. Разбирам тенденцията, откакто България в Европейския съюз има едни лобистки интереси, които са или руски енергийни интереси, интереси на наши тук олигарси енергийни, които напрекъснато говорят как Европейския съюз спира нашето развитие, откакто се заговори за зелената сделка, има изключително голяма съпротива, как тя е нещо, което се налага от Брюксел върху развитието на българската индустрия и тези от Брюксел искат да остават на улицата десетки хиляди хора, примерно от Стара Загора. Сякаш целта на зелената сделка не е създаване на нови, по-чисти, по-високо платени работни места и по-добро качество на живот на хората и по-чиста околна среда, а целта е да навреди на хората. И това е изключително агресивна и вече няколко години тече тази кампания и просто не можем да... Не се допускат много хора като нас, които да обясняват всъщност предимствата на зелената сделка, а постоянно се явяват, както Павел каза, хора, които обясняват колко е страшно и как не може да се живее без газ, въглища и атомна енергия. Даже моето наблюдение е, че в този смисъл войната с цялото си, нали, насилие и вероломство малко потисна тази пропаганда. Тя беше в разгара си точно преди избухването и използваше се като претекст покачването на цените, за което вече знаем, то излязоха достатъчно данни и доказателства, че това покачване на цените е било предизвикано
като подготовка за самата война, и то е част от, нали, агресивните действия на Русия. А сега вече някак си сякаш малко по-трудно излезе да се критикуват опитите на Европейския съюз. И ето сега да кажа, аз да припомня една добра новина, споделям тук даже снимка, че сегашният ни министър на околната среда и водите, който е вице-премиер за климатичните политики Борислав Сандов, доста активно от началото на мандата си говори за зеления преход. Ето го тук на тази снимка пред програмата на ООН за околна среда на 50 годишнината, където отново говори за важността на този зелен преход. Но това, което е и важно според мен, и излезе от поредица изявления на Министерството, е, че Министерството много удържи да влезат законодателни промени за демократизиране на добива на електроенергия. Затова всеки от нас да може на покрива на къщата си да си захрани домакинството. Това изглежда най-директният и правилен начин да се прекъсне това, зависимост от това централизирано разпределение, и да се даде свобода на хората да си решават енергийните проблеми. Обаче остава все пак въпроса за индустрията, която също трябва да извърши този преход. Като говорим за индустрията, само да напомня, че ние още през октомври реагирахме във връзка с повишените цени на енергията. Тогава, нали, пак имаше една истерия, където първо започнаха да обвиняват зелената сделка, и след това някой си сети, че всъщност единствените източници на енергия, които не повишиха цените си, бяха от ВЕИ. И въглищата, и газа повиши неимоверно много цената. И тогава всъщност някои хора се сетиха, че напротив, ВЕИ-тата не повишаваха цени и всъщност добиваха енергия на същата цена отпреди, без да използват спекулативно интересите на геополитиката или на тогава казаха, че една от причината е възстановяването на индустрията от COVID. Тоест бурно възстановяване, което предизвиква по-голямо търсене на газ, на въглища, на енергия, и това предизвикало повишаването на цените. Да, но не повиши цените от ВЕИ източниците. Което още едно доказателство на къде трябва да вървим. А като каза за индустрията, вече не мога да кажа, че са много, но не са и малко, поне за 10-12, аз предприятия чух индустриални в България, които се направиха собствен добив на енергия от ВЕИ. По този начин те, всъщност тези, които ги бяха направили, тези, които ги направиха след кризата през октомври, станаха по-независими от скоковете на цените и от несигурността да има някаква предвидимост в разходите, които могат да правят за енергия. Именно това е изхода собственици и източници на производство на енергия от ВЕИ. Така е, и аз да си припомня и да си призная, преди повече от 5 години в рамките на един проект, който изпълнявахме в Bluelink, се натъкнах на изключително прагматична гледна точка от страна на собственика на курорт Албена, който без въобще, нали, да има в него дори така капчица, че има някаква зелена идеология, да кажем, или че някакъв фанатик, той каза: аз съм си построил тук една инсталация за биогаз, тъй като това ми намалява с 30% цената на целия ми курорт. С други думи, бизнес аргумента отдавна го има, технологията я има, а сега вече изчезва и цялият този натиск около сигурността. Напротив, този натиск и войната, така да припомня и да приключим с едно припомнене, може би, че войната подчертава, че този тип ядрени изкопаеми горива всъщност са риск. Не само като зависимост, но и като пряк риск в военна обстановка. Може би все пак накрая ми се иска, преди да се разделим, да припомним препоръките, които вие правите във вашия анализ. Ето ги тук пред мене са. Да се приемат енергийни политики в посока зелен преход и зелена икономика, отказ от енергийни мегапроекти, каквито са АЕЦ, Белене, Козлодуй, парогазови централи и така нататък. Развитие на енергетиката, основана на съвременните технологии за възобновяеми енергийни източници, инвестиране в такива технологии и постепенно и планирано затваряне на въглищните централи, започвайки от тези, които не отговарят на екологичните норми.
Последната ви препоръка е създаване на детайлен план за кариерно преориентиране на засегнатите от енергийния преход служители. И тук опираме до една много широка тема, макар и не пряко свързана с военните действия, но това е темата за заетостта и намирането на начин хората да спечелят. Но сякаш и тук отново войната някак си ни отрезви, защото май всички ще загубим, тъй като има война. Ако има нещо като заключителни думи въз основа на тези препоръки, с които да завършим. Искам само да допълня, че като казах за тези за бизнеса, индустрията, която създава собствено производство на енергия от ВЕИ, искам да кажа, че всичките тези централи, които са направени от ВЕИ, те са без субсидии от държавата. Тоест няма нужда от използване на бюджета на държавата, за да създава тези източници. Бизнесът отдавна го открил това, че му е изгодно и, както каза и ти, си намалява сметките по този начин. Тоест няма да използваме средства от бюджета, както говорим за мегапроектите. Нали? Правим Турски поток за 3 милиарда. Нали? Правим, тоест не правим Белене, но пак ни няма 3 милиарда. Всичкото това нещо ще струва много по-малко на бюджета, а много по създава всъщност една енергийна независимост и по-високо доходи за хората, които биха се възползвали. Благодаря на Тодор Тодоров, координатор по енергиен преход и енергийни политики в За земята и Банкоч. За този разговор останете с Блулинг и с Евромегдан за по-нататъчните ни интервюта, материали и статии, с които се опитваме в като част от мисията на Блулинг да информираме обществеността за гледните точки на гражданските организации и постигането на европейските ценности и опазване на околната среда. Останете с Блулинг.